Здравейте, ще ви покажа как се прави програма за преобразуване на градусите от Фаренхайт в Целзий и обратно. Ще използваме Visual Studio 2012 Professional и по-конкретно езика C++. Нека първо отворим програмата. Натискаме на нов проект, след което избираме езика C++, конзолата и наименуваме проекта по свой избор. Натискаме ОК и след това Finish. За да спестя време, съм написал кода предварително и направо ще ви го покажа и ще ви обясня за какво става на въпрос. Кода започва от тук. Това е заглавната част и се извиква библиотеката UStream. На нашата ни трябва също така библиотеката String. И по новия стандарт, защото ние работим на Visual Studio 2012, трябва да използваме namespace, който е за cout и cin, изход и вход. Тази функция оказва, че ще се връща стоеността integer, който е целочислен тип. Отваряме скобата тук, за да можем да въведем тялото, което ще се изпълнява вътре. Това са обозначенията за Целзий и за Фаренхайт. Числа с плаваща запетая. Задаваме числото А като цяло. Това е низ, който не може без него. И тук използваме конструкцията while, която все едно е, казваме, докато е вярно това, ще се прави другото. Цикъл while борави с булеви резултати, истина и неистина. Тук трябва да използваме cout, което е изходна информация на английски език, защото на кирилица не го чете конзолата и излизат някакви знаци, които не могат да се разберат. Това n преди всяко обозначение означава, че това ще бъде изведено на нов ред. Това е функцията за извеждане на израз. А тук се присвоява число. Операторът switch го използваме, когато искаме да напишем програма, която има повече от един вариант на избор. Което означава в нашия случай или от Фаренхайт към Целзий или от Целзий към Фаренхайт. Кейс 1 е оператор за определяне на параметър на съответното число. Тук програмата ни извежда да въведем градусите по Целзий. Това е формулата, която образува градусите от Целзий в Фаренхайт. И съответно програмата ни извежда Фаренхайт градусите на колко е равно. Тук трябва да прекратим действието, за да може да започне новото действие, което е от Фаренхайт към Целзий, обратното. Тук отново по същия начин, като при Целзия, трябва да въведем градусите по Фаренхайт. Това е формулата, която образува от Фаренхайт градусите в Целзий. И тук ни показва градусите в Целзий колко са. Също така трябва да се прекрати действието, защото в началото при въвеждане на числата от 1 до 3 може да сбъркаме и да натиснем примерно 5. И тогава ще трябва да ни покаже грешка, защото няма такава функция. Няма такъв избор, като да натиснем 5. Трябва да затворим всяко едно от телата, които сме извършвали вътре и да зададем return за връщане на стойност. Това ни е цялата програма. Трябва след края на написването на кода да дадем build и build solution. Даваме му да. Чакаме момент да стане готово. И проверяваме дали всичко ни е наред. Нека изберем първо Целзий в Фаренхайт,
като за това трябва да натиснем едно. Тук иска да напишем градусите на Целзия, ние измисляме си число 12, да проверим дали работи, всичко е както трябва, Фаренхайт е 53,6. Сега да пробваме от Фаренхайт в Целзия. Избираме командата 2 и пишем отново 12, за да видим дали ще даде грешка или всичко е наред и тук, минус 11,1 в период. Нека проверим, ако натиснем примерно 6. Ето, дава грешка и в крайна сметка натискаме 3, защото вече сме доволни и излизаме от програмата. Благодаря ви за вниманието. Това беше от мен.